Там виждаш нищо, не виждаш лайк, ама. Стар. Айде, който падне е победен. Ама те имат сериозни жилетки. Те са истина да са бие. И това са истински мечове. Да. Това не са истински мечове. А, не бе. Мале си тези дринки толкова много. Като удръка, като чува, че е залязва. Стоп! Просто е. Ляпки ги е. Сериозно. Майло! Себастиан Румъния! Старт! Хайде, Севи! Ай, стига! Когато не спиш, пътнеш,